Šampionice, po tenisna masa, odborana Ukrajina, sindikata na ukrajinskite učitelji, šampioni po tenisna masa pri mažete. Тук имаме индивидуални награди. Обявявам ги, защото съм сигурен, че част от хората, които ще получават, са на сцената. Готови ли сме с индивидуалните награди? Тенисна маса мъже индивидуално. Изчаквам само Краси Попов, за да не объркаме медали и купи. Така, на трето място индивидуално Золтан Силади, Украина. Ето го Золтан, господин Попов. Той е на почетната стълбичка. Второ място, Олександр Бубаренко, Украина. Ето го Саша. И шампионът индивидуално Олег Молочко, Украина. Ето го. Изключително сериозно представяне на Украина в дисциплината тенисна маса. Не, оп. Thank you.
Allora,
Половина са нацис на това издуша гум до лето. Ай, докторе, айде!
je problem. Tako je kvotao, daj se novi gledajte. Daj se novi gledajte.